Здравейте ви, Боксерен, това съм аз, iBusy. И това искам да ви кажа, че Minecraft Survival, първата поредица, я оставям и почвам ето тази. И вече клиповете някой път ще са по 5-6 минути, защото нямам просто време да ги коментирам. И хубавото, че че ме спауна в... как беше това? Джунгъл. И намерих 3 вълна. Наблизо имаме много дърва и нещо ме ладна. Оправи се, само да си смена езика. Настройки, език. На български ме дразни. Само да намеря къде е английски. English. Ето го. И да. Значи намерих 3 вълна и колко бинс намерих е там, в джунгъла. Ето там е моста и сега мисля да си направя някъде къща. Ето така. И после другите епизоди смисъл ще го разширявам доста. Защото сега да видим какво става тук. И да почваме да си правим къщата. Тук сме пълни с пясък. Сега ще отида за малко дърво, да си направя кирка. Защото ми трябва. Ето, тук има дърво. Хубаво, че ни пусна в джунгъл, защото имаме много дърва. И така. Толкова са ни достатъчни, колко да си направя една кирка. Значи първо си правя workbench. Ще го поставим в къщата. Правя си една кирка. И готово. В новата версия, нали 1.4.2, в Too Many Items има едно готино нещо, което е без левел, да си енчантваш някои неща. И сега да си направя чест. Ето го и новото нещо. Слагаш си една кирка. И така, и го енчантваш тук. И това е. Така да си сложа честа. Сега да си направя една фурна. Но не ми стига, така че ще изкопая малко кабелстон. Вънка мама и тати си говорят нещо. Извинявайте, ако има някакъв шум. И така. Да си направим сега една фурна. И го поставим и нея тук. Значи да си направя едно легло. Още ми трябва още дърво. На секунда трябва да си правя легло.
Здрасти! И ще го сложа ето тук. Ето така. Ето тук за тъпо блокче. Сега оставя тези. И ми изцяло това беше клипа, няма какво правя в първи епизод. Надявам се клипът ви е харесал, до следващия